студиото вече и следващият ми гост, професор Иво Петров, знаково лице, което няма нужда от представяне. Добре дошъл, професор Петров. Благодаря. Започваме нашата среща с вашето участие в симпозиума в Ню-Йорк и очаквам да ми разкажете какво представихте на тази най-голяма международна научна платформа за съдова медицина. Симпозиума ВИИТ е най-големия ендоваскуларен форум в света, така че беше удоволствие за нас трима представители от България да участваме и да имаме презентации. Аз самия имах три. Това, което е много важно, е да подчертаем, че въпреки COVID-19, съдовата медицина в тези години се оказа, че се е развивала. Тоест, ние си мислихме, че е спряла на едно място, но всъщност не е. И има много новости, изключително много нововведения, които сега ние лавинообразно разбираме за тях, тъй като вече сме се отворили. И бих казал, че България, слава Богу, е част от този процес. Тоест, ние не сме настрани. Ние също работиме много активно по въпроса. Тъй като сърдечно-съдовите заболявания са най-големи убийци на нашето съвремие, България не е встрани от този проблем, даже напротив. Както и колежката преди малко много добре обясни, както венозните, така и артериалните заболявания са сериозно разпространени в нашата страна. Това, което аз представих на ВИИТ симпозиум и предизвика много голям интерес, е една изцяло българска технология, която се базира на изкуствен интелект. И този изкуствен интелект се добавя към инфрачервената термография, за да бъде тя приложима за ранна диагноза на съдови заболявания в целия човешки организъм, т.е. от главата до краката. Тук, професоре, виждаме една снимка. Най-вероятно е нещото, което правите вие. Да, това е доста показателен. Един от показателните случаи, които ние даже сме подготвили за публикация, се вижда, например, там, където е синьо, и светло-синьо е недобре кръвоснабдено. Много отчетливо се вижда на фасулата в лицето на този пациент, че в дясно има страдание на зоната и съответно това страдание се предизвиква от артерията, която е показана долу, която е практически почти напълно запушена. И много добре се вижда в дясната картинка, че след възстановяването на кръвотока в тази почти запушена артерия имаме възстановяване на кръвотока, което значи жълто или червено. Това е всъщност визуалното изображение на една предполагаема съдова патология, тъй като пациента имаше симптоми подобни на лек инсулт, т.е. на заваляне на говора, с тръпнене на време на загуба на зрението за секунди. Т.е. това са типични симптоми, които са предвестник на голям инсулт. Както в зоната на мозъчно-съдовото кръвоснабдяване, така и на периферните съдове, термографията е предложена преди повече от 50 години за такава апликация, за такова приложение, но едва такива авангардни методи, като наистина така наречения deep learning и изкуствен интелект, позволяват да се обработват адекватно термографските образи, които се създават с термокамера и те позволяват да се получи информация за подлежащата перфузия, значи кръвоснабдяване на конкретна територия, на конкретна зона на тялото, било то крайник или мозък, или например в коремната зона. Т.е. във всички зони ние можем да използваме тази технология, която е плод на усилието на едни ентусиасти момчета с един стартъп, както е модерно да се казва, към които ние се включихме, бих казал, на летя старт. Тоест, те бяха показали в едно проучване, проведено в Словения, т.е. вече проучване, което доказва ролята на термографията при рак на гърдата, което между другото е залегнало в американските клинични ръководства. Т.е. термографията е залегнала като скринингов метод на рак на гърдата. Но пък ние заедно ни дойде идеята, хрумна ни идеята, че може би тази методика може да се използва и при съдова патология за ранно разпознаване. Скрининг се казва по-модерному. Ранно разпознаване на съдови проблеми. И ние вече повече от почти година прилагаме тази методика вече при повече от 500 пациента и всъщност това представих аз в Ню-Йорк на ВИИТ симпозиум.
Професоре, мъничко обаче влизаме в детайли. Да. Как се случват нещата? Как се прави тази термография? Нещо по-различно ли от останалите методи? Въобще, разкажете как стават на практика нещата. Всъщност термографията е коренно различна от всички останали методи. Има един афоризъм, който е от Хипократ, от преди повече от 2500 години. Този афоризъм казва, че когато лекарят установи промяна на температурата на една зона на човешкото тяло, независимо дали в посока на повишение на температурата или намаляване на температурата в сравнение с околните тъкани, ние трябва да подозираме заболяване на тази зона, заболяване на този орган. И всъщност, когато един съдов специалист, ангиолог или съдов хирург установи наистина понижаване на температурата на крайник, температурата на горен или долен крайник, или един невролог в резултат на симптоматиката, която един пациент му споменава, има съмнение за стеснение на съд, който кръвоснемява мозъка или съответно съд, който кръвоснемява крайника, ние имаме методите, които колежката преди малко доста добре и подробно спомена за тях, но този метод, който ние прилагаме сега, термографията, той е изключително бърз, изключително безвреден, тъй като не трябва да използваме нито рентгенови лъчи, които не са безобидни, нито контрастна материя, която не е безобидна за бъбреците, нито пък да разчитаме само и единствено на субективното усещане на ръката на специалиста, който се опитва да установи температурата на конкретната област, дали е по-ниска, дали е по-висока. Как я мерите, професоре, тази температура? Тази температура се мери с термокамера. Термокамерата, базирана именно на добра резолюция термокамера, в случая се използва термокамера, която се монтира на смартфон. И всъщност тези образи в резултат на обработката с изкуствен интелект ни предоставят информация за зоната, колко добре е кръвоснабдена. И много важно е да се подчертае, че дори в такива зони, като черепа, и които предполагаемо в началото се смяташе, че няма да бъде достоверна информацията, всъщност нашето предположение, че информацията е достоверна, се потвърди. И, например, аз давам едно отклонение. Може би хората знаят, че термографията се използва най-вече в такива структури за противодействие на терористични действия. Например, да установим дали за тази стена има движещи се топли обекти, предполагаеми фигури. Тоест това, че имаме стена, дори било тя бетонна или черепната кухина, твърдата черепна обвивка, това не пречи на термографията да установи топли обекти зад тази предполагаема стена. Тоест, както е при противодействие на терористичните служби, антитерористичните служби, можем да установим дали има топли обекти зад стената. По същия начин се оказа, че зад черепната кухина, зад черепната обвивка, можем да, въпреки че тя е костна, твърда, можем да установим дали една съдова територия е различна от другата съдова територия на базата именно на това колко добра е температурата, колко е еднаква или колко различна е температурата. И ние всъщност този феномен използваме и го използваме вече при повече от 100 пациенти на ниво мозъчно-съдово кръвоснабдяване и повече от 300 пациенти с периферно-съдови проблеми. Професор, имат ли някакви много специфични оплаквания, когато идват пациентите при вас? Или от тези 100 случаи вие успяхте да откриете такъв почти безсимптомен? Имате ли такъв? Ами всъщност ние за сега все още не сме започнали с този скрининг, който между другото е много добра идея. Вие изказвате една много добра идея, за която ние сме си говорили. Например, една пандемия, каквато е диабета, една немалка част, около 20% от хората диабетици, имат съдови заболявания, дори без да си дават сметка понякога, тъй като диабетиците имат по-малка болкова чувствителност. И между другото няколко публикации намекват за ролята на термографията именно при диабетици за ранно установяване на съдови проблеми при диабетиците. И такъв скрининг ние планираме. До този момент нямахме тази възможност, тъй като се концентрирахме върху това
при пациенти, при които имаме голяма суспекция, голямо предположение, че имат съдов проблем, да валидираме термографията именно при такива хора. И ние това де-факто вече сме го постигнали. Сега обработваме статистически информацията, но тя до голяма степен съвпада с златния стандарт, а златния стандарт е Доплера и съответно така наречено измерване на индекса ръка-глезен. Ankle Brachial Index е популярен като название в цял свят. Та имаме огромна добра съвпадение на информацията, корелация между Ankle Brachial Index и термографията. Като нещо повече, също така има един афоризъм, който казва, че една картина струва повече от 1000 думи. Тоест, когато ние видим такава съдова територия, която има такова категорично страдание, както показахме на този конкретен пациент, не ни трябва повече. Тоест, не ни трябват индекси, не ни трябва специално убеждение, за да видим, че тази зона на тялото категорично страда с намалено кръвоснабдяване. Така че не случайно интереса към нашия ендоваскуларен курс, който ежегодно се провежда през месец септември, тази година толкова нарасна, че един от най-важните конгреси ИК Stroke, това е конгрес, който третира мозъчен инсулт и каротидна патология. Колегите, които те са светила, за нас са учители, те ни предложиха нашия ендоваскуларен курс, БЕК, Балкански ендоваскуларен конгрес, да бъде заедно с ИК Stroke. Така че това е новина. Това е новина. Септември 2023 година, средата на септември, ще бъде проведен този съвместен конгрес, който ще третира именно такива проблеми, такива методики и съответно и методики за интервенции, не само за диагностика, но също така не само за ранно разпознаване и ранни интервенции при съдова патология. Ще ви очаквам, професоре, тогава да дойдете да споделите. Благодаря на всички колеги, които се занимават с тази патология, тъй като отговорността е много голяма. Това е най-големия убиец на нашето съвремие, особено в България. И аз смятам, че институциите са длъжници на тези пациенти. По модела на това, което благодарение на усилието на колегите онколози, институциите обърнаха достатъчно внимание и беше приет и ратифициран от парламента на така наречения онкологичен план, за плана за лечение на онкологичните заболявания. Аз се надявам, че ще обърнат внимание и на нас, кардиолозите, ангиолозите, съдовите специалисти, и такъв план за редукция, за намаляване на сърдечно-съдовите заболявания ще бъде въведен и в България и ще бъде съответно финансиран достойно, така че да може повече, бих казал, огромната част от пациентите, които имат нужда от това внимание, да им бъде съответно предоставен. Чудесен финал на нашата среща, професор Петров, и аз се надявам дано да стане, защото това ще бъде в полза на всеки един от нас. Благодаря ви. Спокойствието е най-доброто лекарство, гласи една латинска сентенция. Аз ви пожелавам здраве и спокоен ден.